Здравейте, аз съм LoveGame27. Както виждате, мога да видите нещо по-променено моя скин. Да, това съм аз, LoveGame, и просто си направих тиранти. Имам два и лицето ми е друго. Просто малко исках да си го подобра, защото лицето ми там не ме кефи, то хич. Просто смених да го реша. Ние нека почваме, ние ще играем днеска УХЦ, не знам колко, дали въобще ще успеем. Малко, чакайте бе. Те са го променили, страшно. Като се съберат, знаете ли, като се съберат хора, просто ще пусна самият клип. И хора, в онзи сървър нямаше никакви хора. И мисля тук да... да. 13 май. Защото влезахме в другия УХЦ, защото тук е по-добре. Почваме след 4 секунди, 3, 2, 1 и тук ще играем УХЦ. Start game. Пленк 12, Team 12. Стигане. Добре, почваме да взимаме дърво. И след 10 минути, общо 30, не, 25 минути играта. Така. Почваме УХЦ-то. Добре, всичко си е окей. Къде цялото дърво е? Така. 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 9, 5, 4. Окей, така. Ние тръгваме. Отиваме да търсим Sugarcane. Храна, също нагоре. Тук май полянка има. Значи ще има полянка, значи има животни. Да, ето. Ние сме на едно ясно тук. Не, на 9 сме. Аз бях на 8. Дата бъдем на... Не. Дата на 8, да, ще пожалея, забравих. Така, май трябваше такова, ама да върших по нея 8. Sugarcane трябва да намерим бързо. Трябва да намерим до... Ето гордо е така. На пясък или... Някъде близо до пясък би трябва да има. Обикновено трябва да изпълва до близо Sugarcane, то... Или то рандом май беше. Не знам, просто знам, че тук наблизо би трябвало да има Sugarcane. Ако не ще почнем направо да копая. Почвам направо да копая, защото... Вече малко закъснях с копането.
Така. Така, пускаме координати. Някой играе от Steam. Така, даваме надолу. Не паднем в някоя лава. Така. Този ухът за нещо. Така, има си Iron. После ще направим брони и такива. И... тук има равин. Тук ли чувам пайците? Да. Тук има много айрон. Добре, че паднахме тук и добре, че няма демидж. Още крафтинг трябва да направим. Не, тук не остане. Добре, ще направя един меч. Така. Трябва за още обаче. Тук има още айрон. Имаме само 4 минути още. Добре, тук няма нищо. С айрон ще направя една кирка. Направя пътче. Надолу, че ми трябва айрона. Така, как ще слизам надолу? Има само 2 минути. Така слеземе. Добре. Колко такова. Колко направих такива. Ще направя една каска. Ще бъда бърз. И да. Това мисля ще бъде самото. От тушки няма да пресна, ще бъда бърз. Бе, нищо особено намерихме. Има една минута, която трябва да ще използваме за нещо. Добре, ние си имаме храна. Добре. И цялото време, което разположихме, само в началото, когато бях горе, не беше безсмислено. Но добре се справихме общо заето. Не знам колко време. Deathmatch.
А то да почна нещо. Добре, мисля, че е друго. Така, мога да намеря диаманти. Бързо. Не десетирайте това. Бързо, си. Търси. Добре. Няма шанс да намерим. Имаме някакъв шанс да намерим диамантите, има много малък, защото остава една минута. Тези една минута някакво да направим. Общо взето. Ако намерим диаманти, много бързо да направим крафтинг. Гледам колко време остава, много бързо да направим крафтинг. Си крафтим нещо, вече или каквото и да е. Не можехме да намерим sugarcane. Ако бях останал още... Това беше малко грешка за пушване. Аз нямам ябълки. Може го вземе. Има хора, които може би нямат такова злато, айде. Има хора, които нямат злато. Все пак ние да го вземем, си имаме. Добре, много айрон. Не съм разбирам за какво толкова айрон. Вече ми трябва 13. Аз не разбирам бутушки, да съм си бърз, ама ще ми взят малко повече хит, обаче аз ще бъда по-бърз, мога ги бомбаме да ги реципвам. Добре, ако сега намеря... след 4 минути почва. Сега се пуснам... Ооо, да! Диаманти. Така. Сега си направим всъщност един меч. Да, няма смисъл. И си направя с тези два диаманти, няма какво си направя. Просто почваме да купаем още. Вау, тук има още злато, което няма го... Добре, няма това път да го взимам. Така. Добре, тук не изписва сърца, което е малко странно. Дет малко са 3 минути, 4. Всъщност. Добре. Пак айра. Ооо, диаманти. Добре, много диаманти. Колко? 8. Добре, точно честплейт. Къде ми е това? Ох. Кирка няма да си правя сега. Ако намеря пак диаманти, тогава. Това без това няма много смисъл. Ето ще ми видя още айрона. Така. Тези неща ще ги схвърля. Това. Всичко, което не ми трябва, го изхвърлям. Но преди това е 10 ред. Така, купай. Лапис. Добре, не е нужен. Добре, купай. Бързо. Така, купаем бързо, защото е много нужно. Аз виж като... Оф, разавим, защото няма купа толкова. Добре. Ще има детмач. Добре, късметлия съм, че диаманти. Възможно да победим. О мага, още един умря. Аз още съм на фул сърца, което е много добре. Но не е фул интернет. Добре. Ще продължим сега на другата страна. Така. Това е лошичко. Абе, то колко пъти ще играе тази игра, бе?
30 секунди само камък копаеме. Ох, от 2 минути къде почнахме тук. Но! Беше гадно. Да, ако ми свали хелта, съм рип. Сигурност на игрите. Добре, аз запушваме така. И чакаме ми на тази една минута. Добре, се върна, когато почнем дет матч, защото няма какво да правим. Така да гледате, няма смисъл. Оп, стопа не спирам. Хора, аз смета май... И хора, тук сме дед мача! Тя ме ги мажем. Първо чакайте малко се избият. Къде има хора? Нарочно държа брадвата. Добре, бе. Къде са? Сакат ли нещо? Какво? Май си нещо сад? Упс, виждам един. Ха! Добре. Добре, хора, това ще бъде този клип. Благодаря, че гледахте. Беше всичко този клип и